Един тревожен факт. Консумирали сме над 6000 тона палмова мазнина само за първите 6 месеца на годината. И то без да знаем. Причината се крие в баничарниците и ресторантите. Там продуктите са без етикет, който да прочетем и от който да се информираме какво всъщност ядем. Има ли сирене в така любимата ни баница? Юлиан Стоянов разказва. Може ли една баничка с сирене? 8 от 10 баничарници у нас ни продават баници с сирене, без сирене. Консумират ги само когато биват излъгани, заблудени. Това е горчивата истина. Това показва проучване на активни потребители. Купуваме си закуски в хартиена опаковка и найлонова турбичка, без етикет, който да пише дали е имитиращ продукт от палмова мазнина. Средният потребител няма как да ги различи. Без да знаем, сме изяли близо 7% повече имитиращи продукти тази година. В същото време, все по-рядко се намират в щандовете на супермаркетите. Така както я гледате според вас, може ли да различим дали в тази баница тук има сирене с палмова мазнина? На практика трудно може да се установи, особено от човек не специалист. Нашето проучване преди 5 години показа, че истинска беше само изварата в повечето банички, които тествахме. Така че, ако трябва да дам някакъв практичен съвет, той би бил да предпочитаме да избираме банички с извара. Имитиращите млечни продукти са евтини, удължават срока на годност и подобряват външния вид на продукта. Но ефектите върху здравето на потребителя могат да бъдат пагубни. Тези трансмасни киселини повишават риска от възпалителни процеси, които са в основата на инфаркти, инсулти. Имунната устойчивост на организма рязко пада. Засилва се риска от рак на млечната жлеза, на гърдата, на простатата. Освен под формата на млечни продукти, палмови мазнини, можем да намерим и фолиото, в което се пържат картофите по заведенията. Малко по-късно след изпържване, докато са топли, са приятни, след това те стават едни твърди. Когато ги опечем, кашкавала става твърд, като лоена капка. По това можем да познаваме. Вие имате малки деца, нали? Да. Бихте ли им купили такава баница от каквато и да е баничарница? Не, за щастие не съм го правил все още. Имаме така достатъчно майстори в семейството на домашната баница, но това едва ли е възможно за всеки. Ако се зачетем в съставките на любимите ни десерти, и там можем да намерим ефтината алтернатива. Подкрепителни закуски за нашите деца и оттам нататък децата на България често пъти стават по-пълнички, по-пухкави, незаслужено с намалена имунна устойчивост. Агенцията по храните просто трябва да покаже на всички тези производители, дистрибутори и търговци, че проверява и е безкомпромисна. Агенцията на храните направила 79 000 проверки от началото на годината, но само през януари са правени тематични проверки за имитиращи млечни продукти. За този месец са издадени 103 предписания и 17 акта. Баничарницата на Валентина не попада в статистиката. Твърди, че имитиращи млечни продукти не използват. Ние работиме с истинско сирене, което е натрошено. По принцип да, оскъпява. Ако сложите две банички, едната с имитиращ, другата без, разликата между тях ще бъде 10-20 стотинки най-вероятно. И хората ще купуват тази, която е с 20 стотинки по-скъпа, просто защото няма да искат имитацията. В средата на месеца Националният съвет по храните ще се събере на извънредно заседание, за да обсъди допълнителни регулации за имитиращите продукти. А за съжаление, България все още е на една от призивните позиции по класацията на Световна здравна организация. Ние умираме, дали е на второ или на трето място общо, от тези сърдечно-съдови инциденти, заболявания. Това е големия проблем. Нека хората да знаят какво консумират. Това е най-важното. Да четем етикетите и да изискваме от държавата именно информация. Ние сами ще направим своя здравословен избор. За Събуди се, Юлиан Стоянов.